И какво става, пичо? Аз съм HXGVG и сега мисля да ви покажа колко лесна е Fortnite, като също така ще направя, нали, някаква мисийка тук да... на това Save the World, че друга мод на Fortnite, както може би разбрахте. Stone Shield Defense Pet ще направим, което е за 100 V-бъкса. Може и да вземем още някой. А? Ако искате още епизоди на това, мога да кажете. Мен ми се та. Сега да ни вкара в лобито, защото тостера, нали, пържиме филийки. Ехо. А, здравей, тостер. Така, няма да кътвам нищо, защото не знам що. Защото ме мързи най-вероятно, но няма да кътвам нищо, да видим как ще се получи. По някое време може да млъквам, защото ще се съсредоточа най-вероятно. Но, нищо. Вие не се стресирайте, не съм умрял, жив съм, ще съм тука. Всичко точно. Айде, лойдвай по-бързо. Добре, какво искате, шефки са? А, да ходим да поставим. Значи имаме избор там или там. Къде избираме ара тук? Защото ясно знам що. Аре, сега да отидем да активираме. Бам! Expand Shield. Ама не ми вики сам. Че се, откъде ще ме атакувате? From the south. Значи на там. Окей, шефки. Че е тази го щупиме тоя камик. Айде, чакам ви, момчета. Здравей! Ко стана, бе? Това гръмна. При вас може да не е гръмно, но при мен е гръмно. Ще си намаля звука. Чакай, чакай, игра. Аре, бе, къде ми е атаката? Че те са тука, те, бе. Чакш. Но той умре. Мачай сега, обърках се. Нали там сложих, защо ме атакувате от тука, бе? Вие сте много малумни зомбита. Кой е under attack, бе? Ама аз и това трябва ли го пазва? Бе и от тука. Мичто, аз това го сложих там, те ме атакуват от тука. Това принципно е логично. Както и да. Пак ли бъгнах играта? Или така трябва да е? Най-вероятно така трябва да е. Но нищо. Да кажем, че сме бъгнали играта. Чикш! Така. Хвани тоя хедшот. Ти също. Хвани тоя хедшот. Погини на място. Аре, останаха 10 секунди. Не! Няма да го убия. Умри, моля те. Уби го яс. Откъде? Окей, най-накрая там. Вземе някоя друга туха.
Носкоп. 80 и 40. Чета, тури ме некои трап тука. Е така. Да има. Да не е като да няма. И да крафнем някой трап. А чакай да си крафна траповете само. Ай стига толкова. Те ми свършиха без това да ските. Kill all enemies. Трябва да бия още 75. Аре идвайте. Едно по-малко. Две по-малко. Добре, тук вадиме тежката артилерия. Вече не ни е нужна тежката артилерия. Пукаш си с това. И това отзад го уби без дори да го стреляш. Защото си факан господ бог. Още 48. А не, нема ми гърмиш тука. А така, гърми си там. Значи вие малки педерасти, бегайте от мене. Че скачате като магарата. Въпреки че магаратата не скачат. Въобще всъщност не знам дали магаратата скачат, но както и да е. Бегай от мене. Добре, явно пак ще вадим това. Бегай пчеличко. Аре пукни е. Да, медника ми в главата, те куршумите му отиват корема, ама както и да е. Да, те, някои си умират без да разбере от какво умират, но както и да е. Лили, те кога се събраха тука? Да не сте ми на събор, бе. Откъде сега? Това не са го ударили от един под вас якото. От ист ли? Къде па чак от ист да е? Нали от ист? Защо там ми е бурят? Така, много не говоря, ама на който му е интересно, може да си гледа. Другите, нали, най-вероятно не са стигнали и до тук, тъй че. О, те ще ходят на тука, аз идвам, значи тука да пасва. Това не ми го срута това. Еми. Здраво да. Добре си. Абе ти не умре ли, бе? Оф, то път има още нека. Лево, какво шано си игра, бе? Ходи отпред при другите, какво ми минаш от лево тука? Кажи, бе, кажете. Някакъв проблем ли имаме, момчета? Какво ме замериш при ти с тези кости, бе? А, не, ти се махай от там. Няма ми хвърляш камъни. Топай горящи камъни. А, този кокъл не се удари в мене? Окей. Що му казваш? Ти престани да ми хвърляш камъни.
А, не, бегайте, бегайте, бегайте. Само не ми покяса оръжието. Ма има още живот. Ако не, ще направим друго. Пак ли ти, бе? Добре, комбат бач прогреса вече ни е на макс. Някъде пак мятаме. Къде си, бе? Откъде хвърляш? Пак ли там, бе? Стига ми чупи почетата, които дори не знам за какво съм ги направил. Ей, на тебе лично ще ти пръсна тиквата. Тапанар. Гледай го откъде ми хвърля, бе! Престани, бе, ох. Кой фолинг, бе? Никой не фолва, аз съм тук. Умри! Умри! Не ще, бе. Бе, къде си, бе? А, те от тя ще умре. From the west пък. Добре, шефки. Но шефки ще трябва да си направим пак такова оръжие, защото... леко покяса. Нали разбираш? И някой друг патрон да има. А, свършиха винчетата, йо. Айде, атакваме. Ето там, ще стигна някой ден аз. Някой ден. Трябва да убия 80 зомбайовци. Добре, шеф. А, това не издаваше ли друг звук преди малко? Или на мен така ми се струва? Чуш. Така, още... колко? 50 зомбита. Ето и тук още 10 отидоха. Изи. То дебелан кога дойде тука? Дебеланчо, бавен дебеланчо. Е така му се подиграш. Защото е бавен и дебел, бат. Колко още? 20. Изи. А, ти какво правиш тук, бе? Гледай какво прави. Аутист. Моето момче, вие дори не биете там, където хвърляш тези бомби. А те кога се събраха тук, не знам. Но направо ми... направо ми разкъртиха замъчето. Бегайте от тук, бе. Разкъртихте ми замъка. Не, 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 бегайте от тука! Девай, девалък. Така, Виктори. Изи. Ако накрая се лаках, бе, ама то... няма как. Най-вероятно левел 4 лут, както винаги. Това няма значение. Така, кантиньо. Сега ще видим. Да, лево 4 лут. Сета. Няма кой знае колко голяма разлика. Ай, сега да видим кой друг V-Bucks ще вземем.
Така, отваряме лута. А, лами, супер. Може да ни се падне нещо от ламата. Така, 50 V-бъкса. Още 100 V-бъкса и един такъв skill point. Аре да отворим някоя друга лама. Чкш! Най-вероятно нищо няма, кой да знае. Кой знае какво да има вътре, ама няма значение, то това си обикновена лама. Какво да има толкова вътре? Те ще спят ли се обяснят никога? Така. Дайте тука да го макснем най-накрая и да преминаме към лево 2. Mission Defender Suit. Айде офенс. И после апгрейдваме само е това. И преминава към левел 2. Прекрасно. Така, нека в хиро тука. Да, целта беше колко ви бъкса, 150. Изи просто. Дайте тука тургаме някой да има. Нека още една е така. Семията. Еми, пичо е. Ари, чао.